Мила, ела, миличка. Ела, бързо, бързо, бързо. На ти. Какво има там? Какво има там? Мила? Какво има, Мила? Какво има там, бе, Мила? Мила и Нати. Маймуни такива. Кажи, бе, Мила, какво има там, бе, Мила? А? Какво има там? Бини. Мами. Хайде, кучета. Хайде, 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 хайде. Хайде, хайде, хайде. Хайде. Кой скача тук? А? Кой скача тук? Нати, ела да видя кучето. Ела да видя кучето. Дето ми прави такива проблеми. А? Кой ми прави проблеми? Кой прави проблеми? Ох, чакай бе. Бъди. Защо правиш ти такива проблеми, а? Защо правиш ти проблеми? Развали ми тук цялата система, маймуно. Мила, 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 миличка, миличка, миличка. Да видим как се запълват локви и калища.